Страхотни новини! Аз съм вече част от Инфилмит! Не е нужно да те питам какво правиш. Здравейте, скъпи колеги, приятели, артисти. Колко е лейм. Обръщение от президента за нова година. Здравейте, скъпи приятели, колеги и артисти. А за онези от вас, които още не ме познават, аз съм Ива Ръков и имам специално обръщение към вас. С началото на 25-та навършвам 17 години опит на професионалната сцена и с радост искам да обявя, че официално ставам част от екипа на Инфилмит. Инфилмит е платформа, която се разработва вече 4 години и със всеки изминал ден тя усъвършенства своето развитие, търсейки нуждите на нас артистите и създавайки нов и уютен дом. Тук ще отбележа, че платформата е с безплатна регистрация и ще си остане такава. Разбира се, ще добавим и допълнителни услуги, които ще ги обявим до края на годината. Инфилмит е за всички артисти или иначе казано за всеки талант, който разпознава себе си като артист. А ние сме много. Продуценти, кастинг агенции, рекламодатели, скулптори, режисьори, певци, писатели, монтажисти, актьори, дизайнери, архитекти, художници и други. Много важно нещо. Ние не сме посредници и не печелим от вашите хонорари. Елате и разгледайте платформата infilmit.com. Ние сме отворени за нови предложения, защото успехът ни очаква там.